Ето така да се подготвим за ходенето по варел. Дали ще се държите за въженце или не, това според мен е най-добрият начин. Закачате самия лост, закрепяте тук с обезопасител 3 диска примерно, горе-долу такава дебелина, все пак самия варел е толкова, така че дори това още по-малко. Естествено, може да се опитвате на 3 диска, на 2 диска, на 1 диск, колкото по-трудно, толкова по-добре. Тръгвате и започваме да ходим. Не стъпвате на пети или на пръсти, стъпваме ето на тази част. Ето тук. Ето на тази част. С нея натискаме напред, минаваме малко по-назад някъде до тук и пак пристъпваме. Малки крачки. С времето ще станете по-бързи, по-бързи, по-бързи и по-смели. Леко сте се навели напред, за да имате някаква инерция от самото тяло. И започвате да вървите. И така.